Много се спичам така, да знаеш. Това са тези 9 минути. Нищо. Ти да тичаш ли ги? Да. 11, 12, 13 секунди. Кажи коя си. Представи си. Нищо от никъде. Чакай, обърна чак. Не, много се спичам, наистина. Много ми е притеснено. Вижда ми се всичко. Ето, виждате, вече видях всичко от мен. Дали е всичко? Следващото в другия епизод. Хайде, така. Добре, 9 минути са много време. Нищо, те 9 минути са си 9 минути, ама ти коя си? Какво значение ти 9 минути? Може би накрая мога в тях да си кажа именето. Да? Ще кажеш 3, 2 и аз ще кажа името. Представяш ли си? И някакви хора ще ме гледат и ще се хилят. Или нещо друго. Няма да включваш. Ти нямаш нос. Имаш фотоапарат на нос. И очи нямаш. Нали? Те всички вече се смеят. Нищо. Ама ти коя си? Това значение са. Те са си те. Много се спичам така. Не знам какво да кажа. Трябва ли въобще да казвам нещо? В момента се представяш независимо каквото казваш. Значи може и нищо да не им кажа. Те ще разберат какво ми е в главата. Мисля, че им каза доста. Май прозира всичко. Айде, ти си като всички други, какво? На тях ли им прозират главите? Всички прозираме. Сигурно стана просто много време. Това са 9 минути. 2 минути и 14 секунди. Знаеш колко още има? Може им да изпее нещо. Хей? Бански номерет. Това е много притеснително. Стига. Да, всичките ми крайници са такив. Кара, че са само 4. Защо толкова много време сте отделили за снимане на някой? Ей, така. Да го спичате максимално много? Не. Това е като за някакъв филм 9 минути. 9 минути на сцената. 9 минути. Ти си на сцената. Никой друг не живее твоя живот. Мислиш ли? Да. Всеки си живее неговия живот. Не мисля. Добре. Всъщност зависи. А може да си прав. Никой не знае. Да ги съкратим на 3. Вече са 4 почти. Някакво ограничение. Стават още толкова. Хайде, с какво се занимаваш? Уча журналистика и имам фобия от всякакви публични изяви. Даже когато сега ме гледат всички и ми е много спек. Вижте, имам шалче. Много хубаво. Това е вълшебен шал. Прави ме невидима, вижте. Вече не ме вижда. Хайде, само журналистика ли учиш? Да. Занимавам се с себе си. Все повече. Ако не се занимавах с себе си, въобще даже нямаше да съм тук. Вижте, тук му се скъса крайчето. Това е от мърден. Седнах върху него и ме мърдеше да стане само от дърпа.
ще ме провокираш с някой въпрос, нали? Ще кажеш, хайде, само с това ли? Хайде, какво толкова? Кажи, един дявол. ето, журналистика, как се чувстваш като студентка? Харесват ли си преподавателите? Не, ужасно. Въобще не ми Какво се занимаваш извън училището? Себе си? Искаш разни хобита да развиваш. Какво имаш? Да, имам котка. Котка? Да. Искам да свиря начало. Ама сега ще му купувам струни. Може би следващия път, като ме знаеш, вече ще видя нещо начало. Супер! Да знаете хора, много е скъпо удоволствие да си вземете челба за хоби. Не го правете. Или се посъветвайте с някой добър човек. Мога да ви препоръчам някои хиляди добри хора. Да се свържете с тях. Разпет му се началото. Къде е праща? Здравейте! Аз не съм дядо Коледа. Но пък имам розово на френчета. Не свършиха ли вече? 6:35. Не. Все още имаш шанс да кажеш коя си. Само това ли можеш да кажеш? Можеш още. Не знам какво да кажа за себе си. Не мога да кажа. Обичам да гледам звездите. Ама не звездите светят горе и така. Точно. Цък. Може да се качиш някъде на високо. Много ме е страх от високо. Не, колко е страшно. Така гледам. И така е, като се качиш горе някъде, дето има много звезди, е много хубаво, и можеш да плотнеш и да си говориш с тях. И те те чуват, и ти ги чуваш. Ако ги слушаш. Ако не ги слушаш, не ги чуваш. Айде! Не изтича ли вече? Айде, минутка мълчание в памет на добрите хора в света. Виж, прашки показва пис. Така че, обичайте. Хайде, една минутка остана. Цяла минута, значи сега е време. Това музика, какви филми, много можеш да кажеш. Колко неща си живял. Гледам Peaceful Warrior. Със сигурност, това мога да кажа. И гледайте Mirror Mask. И Часовете. И много неща гледайте. Въобще гледайте всичко, което може да видите. И му се наслаждайте, му се радвайте, го обичате и творете вълшебства, приказки и само хубави неща. Това е от мен. Айде, чао. Още. Стига още! Няма повече. 20 секунди. Изчерпва се. Край. 20 секунди. 19, 18, 17, 16, 15, 14. Това е всичко, приятели. Чао. Хубаво да чао, къш. Махай се.